Предприемачи от Велико Търново са намерили свободна търговска ниша опушени подправки. Защо те връщат спомена за стари и забравени аромати, провери репортера Ясмина Страхилова на фермерския пазар пред Земеделското министерство. Нашата идея беше да покрием и с опушено и няколко основни микса имаме за месо, но имаме и индивидуални подправки и всеки човек може да се прави собствен авторски микс. Не са много нещата, бранда е с 12-13 продукта, но с нашите продукти вече може да се направите индивидуален микс по ваш вкус. Идеята е да получите накрая опушения аромат на храната, елегантната опушеност. Експериментираме с сортове, нови имаме на сяти тая година, купуваме също от производители, подбираме си и така. А има ли въобще пазар за такова нещо? Каква, има ли конкуренцията? Конкуренция въобще е на какво ниво сте? Аз мисля, че пазар има за всичко. Нали? Така малко по-широко ще ви отговоря. Човек, когато направи нещо както трябва, като се потруди малко повече, като се изпипа нещата, вече прости хора няма. Бързо се ориентират хората, бързо намират хубавото. И ако не е хубаво, ти просто няма как да оцелееш постепенно. Особено за нещо младо, което е стартирало, то няма как да се развие.